Всичко започна от един подарък. Сапун. От хоби стана прехрана. От прехрана стана спасението ни. От спасението ни стана една голяма мечта. Искаме да светим във всеки дом. Проектът вече е готов. Работихме дълго и с цялото си сърце. Но за да го пуснем масово в мрежата, ни трябват средства. Точно за това си поставихме цел. Колкото и невероятно да звучи, да продадем 10 000 сапуна за срок от 30 дни. Не просто да ги продадем, а да ги произведем, да ги опаковаме, да ги подготвим да пътуват и да отпътуват към вас. Всеки сапун е ръчно изработен, ръчно опакован и ръчно изпратен. С един сапун ти дава шанс на нашата мечта да оживее. Можеш да ни подкрепиш, като поръчаш сега на лично съобщение тук, на Viber, на visk.bg. Подкрепата също може да бъде и в това да харесате видеото, да го репостнете и да коментирате. Когато поръчвате, молбата ни е единствено и само да посочите адрес на куриер, да посочите вашите данни коректно и да кажете какъв сапун сте си избрали да изработим специално за вас и да го изпратим. Всеки един от сапуните ще пристигне при вас по този начин, като ще са подходящи за подарък или просто да си ги разкъсате вие и да си ги използвате със здраве. Ако сте останали до тук, благодарим на всички ви за подкрепата, за отношението и за уважението. Дано успеем да сбъднем проекта си и най-вече мечтата си. Лека вечер от visk.bg.